Така, здравейте хора, аз съм Brutal Gaming BG и искам да ви съобща, че от утре или от други ден, може даже и от днеска, и то скоро, но може и утре и други ден, не знам, ще си реша. Почваме да снимаме от PlayStation-а и най-вероятно тия игри, тия поредички, които ги играя от... тия поредици, които ще ги играя от телефона, ги спираме. Не знам. Спираме ги просто тези поредици тук. И ще играем някои 3 игри, които най-много ви харесат. Като Call of Duty Black Ops 3 GTA 5. Много ясно ще изберете едната GTA 5. Но няма как онлайн, само синглплеер, защото няма кой да плаща там онлайн на PlayStation Plus, няма кой да го плаща, затова само синглплеер игри. Те и тук не че играем онлайнки, ама както и да е. Да, това ще е информативното клипче. Аз не знам какво да ви съобщя още, освен на тези игри. Ще снимаме също така, ще снимаме тия 4 игри, GTA 5, този, не този, тази. Как се казваше, бе? Star Wars Battlefront, Assassin's Creed Unity, която абсурда игра, това е най-тъпата игра на света. Нема кефи просто, някакви старомодни такива мечове, глупости, нема кефи. Та най-вероятно или Call of Duty, да, и Mortal Kombat X мога да играеме. Хиксела просто не исках да се закупа, защото беше по-скъпа, също и Хикса си е хубав. И са доскрънзях. Не ми се давах толкова с пари. Аз съм си скрън за човек. Кой няма нищо в тази пещера. Добре. То са видео, ще ми падне батерията. Исках само да ви съобщя за това нещо. Не знам. Да се знаете просто. Спираме всичките поредици от телефона. Разбира се, така, ако някой клип повече ми хареса, като ония за хакването на Facebook паролата, мога да пускам разни видеа, но най-вероятно няма да стане. Това беше кратката информация за това, което ще правя. Ще не са факли да си имам бате. Но аз имам въглища и дърва, бе. Това въглища ли са? Прави това, бе. Това са такова. Фак. Добре, нека правиме. В печалба съм. Все пак. Не. Мамичката ти, бе. Добре. Тук ще приключвам с клипчето. Надявам се да ви е харесало. И надявам се да го харесате. Искам да ви кажа за предишния клип, ако не сте ме разбрали. Не казвам не си купуйте Lenovo и че са буклук. Казвам за този модел, че са буклук. Тук са нещо смотано, за което сега си платя. Фак! Чао!